Коледа на всички! Аз се казвам Геннадий Георгиев и съм координатор на партия Величие за Шуменска област. Искам да пожелая на всички вас крепко здраве, много успехи и следващата година да премине по-леко, така да го кажем. Чакат ни наистина сложни времена. Аз искам да се обърна към хората, които са ни се доверили. Не случайно съм тук до исторически парк и именно статуята на тракийския стрелец. Легендата казва, че само тракийците са изстрелвали стрела в небето, за да покажат на боговете, че те владеят съдбата си. Във всеки един от нас живее един тракиец или една смела тракийка. Знам, че много хора може би ще ме упрекнат, защото не е християнско и така нататък. Исторически парк е символ. Той е символ на българщината, на духа, който живее в нас. Така че много работа ни чака, а аз лично ще отбележа празника изключително смело, защото в ареста има наши приятели, които не могат да бъдат със семействата си. Просто сърце не ми дава да празнувам, докато тези хора са там. Невинни и биват използвани като инструмент за политическо влияние. Малко са истинските неща в живота, в който живеем в момента. Пожелавам ви да търсите истинските неща около вас. Само те осмислят нашето съществуване. Така че още веднъж успех на всички, търсете истината и да извоюваме свободата си. Просто наистина ми е болно сърцето заради това, което се случва. Но очевидно не сме си свършили работата като народ, за да можем да бъдем свободни в собствената си земя. Честита Коледа на всички!